Спрях тук с тротилетката. Което ми напомни, че много отдавна не съм качвал сесии в YouTube. И предполагам, че вече ви липсвам. Затова днес реших да направя тази сесия специално за вас. Дойде лятото. Време е да си дам парите на машинките отново, за да не ги давате вие. Здравейте и добре дошли в нашия канал за забавления. Отдавна не съм качвал видео и смятам, че дойде време вече. Пожелавам ви едно страхотно гледане. Също така искам да ви напомня, че хазарта е само единствено за забавление. Не си представете, че с комар ще се изкарат пари, защото няма. И такива ми ти работи общо взето. Много хора ми пишеха да накача сесия. Ти нас ни забрави в YouTube, трето, пето. Сега смятам, че вече му дойде времето да направя една сесия и за вас и да видим. Пожелайте ви късмет в коментарите. Стартирам на Патеплей. Патеплей не съм ги играл от сумати години. Не и на сесия, разбира се. На лайфовете си ги лупкам от време на време. Да видим дали съм в настроение. Днеска тествам моите 500 евро, да видя дали мога да фърли нещо. Ако фърли, добре, ако не фърли, ще сложим един стоп лимит. Например, ако падне баланса на 100 евро. Ама надявам се да не стигаме до този стоп лимит. Патеплея, надявам се да е на късмет. Да си тествам моя си късмет. Повтарям. Тук по принципа щеше да е добре. Да, това всъщност... Ма чакай бе, тя как, нали? 10 линейна. Нема значение, както и да е. Вие как сте, надявам се. Можеш да го качиш това грозденце за още ни 300 евра горе, ама айде, няма проблеми. За сега добре, върви. Вие как сте, надявам се, симпатяги, всичко е да наред при вас. Да се контролирате. Също така тези от вас, които от време на време понатисквате, да сте и доволни от това нещо. И такива ви ти работи. Скоро предстоят много кои работи, ще разберете. Нещо, което не сте очаквали, че ще направя. Може докато го кача това видео, то аз днеска го снимам на 25.7. Бях на лайв до сега и ме изсипа много бързо за 15 минути и викам, аре ще си доцъкам, защото ми се цъкаше. Викам, аре ще пробвам още ни 500 евро да видя какво мога да стане. Да си тествам късмета и тука. И така, общо взето. На 25 в 10.3 го снимам това нещо. Не знам до тогава дали ще излезнал тази информация, затова не ви я казвам още. Ако излезнала, добре. Мога да напишете в коментарите дали сте разбрали дали е за това нещо. И аз ще ви отговоря, разбира се. А ако не е излезнало, мога да предполагате. Пак в коментарите, защото друг вариант няма. Лайвстрим тук също мога да пробвам да пусна. Не ви обещавам, защото не знам. Но ще се опитам и ще дам всичко от себе си, за да направя такова нещо. Отдавна не сме го правили и смятам, че е време. Защото някои от вас не могат да влизат там, където стримвам. И така и ми пишат, липсваш ми, трето, пето, не съм те виждал от 100 години. Пичо, аз бала се го отвих по принцип на тази игра. Дали да не смениме вече? Виждам паус, извинявам се, това е някаква нова игра. Тествам и аз, за да не я тествате вие. Ако не дава, разбира се. Тук не знам и какво трябва да стане. Виждам, че има някакви скатери. Най-вероятно трябва да се хванат 3 от тях. А дали могат да се купат? Айде, дай да тестваме един, да видя дали може да даде нещо. 4 скатера, паднака 12 врътки, сигурно е нормално. Искам да видя какво може да се случи тук. 4x празно. 30, 40, 56. По 56. Япа ти. Как ги изпръска тия ексове, брат? 72 евро. Половината от бонуса е добре. Половината от бонуса е избит. Половината от бонуса е избит. Остават още 6 вратки. Вече 5. Тук има 50 екс отново. Можеше да изчисти тия. По принцип, не знам кой е най-силни сила. Според мен е рибката. Така мисля. Така мисля. Ето, за да видите, че няма лъжа, няма измама. Ето, моите са си. Показвам ви. Какво пише? Реални. Да нема как, бакук такъв. Ти, отрепкас, как, не. Добре, не събраме 40 евро. От тази игра сме на минус. Пробвам трети провайдер и ако ме свали до 6-700 евро, ще си ги извада все пак, за да имам някаква награда за това, че съм пробвал и да не си изхвърля късмета, както се казва. Ще бъда разумен и ще се извада парите, докато съм горница. Може да е късо, но от сърце. А ако ме свали ако не ме свали, ще видиме. Оп, добре. Диничките са хубави по принцип. Диничките са от силните символи тук.
Добре. Колко станаха, бе? Добре, тъква и тия 80 евро ще ги допробвам до края и ще видим. Но смятам, че удвоил съм си парите, няма нужда да бъда алчен, нека да бъдем разумни, както ви съветвам на всяко видео и да се радваме на това, което ни дава. По принцип, така са едно, днеска са ми паднали 500 евро от въздух. Така се смятат нещата. Защото иначе ви казвам, че ако почнете да ги смятате по аз колко имам да избивам, ви гарантирам, че набивката е на 100%. Повярвайте ми, играя комар сумати години. Просто ме послушайте за този съвет. Стига толкова за днеска. Надявам се да ви харесва това видео. Кратко, тестово, да видим, пробвахме, фарли, всичко е наред начин. Надявам се скоро да се видим отново. Пожелавам ви една лека освигната вечер на всички и бъдете разумни и до нови срещи. Айде, глупачета!